Здравейте, приятели! Константин от Без партии и политици. Аз съм един от админите там. Исках да направя това кратко видео, за да се обърна към всички групи и техните админи с молба те да се свържат с мене. Отдолу под видеото в информация ще си оставя скайпа и това, което искам да направя е да призова всички групи във Facebook или техните представители да се свържат с мене, доста често съм в интернет, за да можем да обсъдим идеята за общи действия през 2016 година. Каква е точно идеологията на групата, в която аз съм админ, Без партии и политици? Ние искаме правителството ни да се съставя от експерти чрез нова система, нов изборен кодекс, както и страната да се управлява по швейцарския модел, чрез референдуми на местно и на национално ниво. Предполагам, че всяка група във Facebook си има някакви отделни принципи, искания, които тя се отстоява. Нека не позволяваме това да ни разделя и моля всички, които искат промяна на статуквото на тази система, която от 25 години нищо не е направила за народа, де факто нищо добро, само ни краде без никакви резултати. Моля всички представители на Facebook групите да се свържат с мене, за да пристъпим към обсъждането на реални действия за промяна на това статукво. Благодаря на всички и ще се видим.